прави на състезател. С един камион в момента. Аз ще го поздравявам. Много поздрав. Не го познавам той, да знаеш. Как ще го целувам, бе? Типа луда ли си, съвсем ми говориш глупост. Ще целуваш и целуваш. От тебе ще се целуваш, ти си го целувам. Много плаче за ден. Ще изпросто, бе. Плаче за хидравлика, не за Плаче теб. за хидравлика, да. Не само красиво, надявам се. Просто е много силно плаче. Добре, окей. Добре. Добре, бе, да стига, окей. Айде. Абе, айде стига, чао, че той не мога да ме дигна ми състезател, айде. Това го изребени как че върви. Тук сме направо, нали помниш, по Раковска. По Раковска? Да. Що? Я. А му правим оборотите. Подай, бе, подай. Подай сме. Това пипам само гостя, още не съм стигнал средната удра прекъсвач. Съм стигнал до край. Ало, чек енджин свети, гледай. Чека свети, чек. Копале, изроди сте ви. Да, бе, това все стъкла ли беше така кочено, не му си отворим джам. Не, скърпи.